Здравейте, уважаеми зрители на You Sofia Europe. Включваме се от прекрасния швейцарски град Тун, който е разположен на брега на Елименото езеро. Нещо като Панчаревското езеро, само че в Швейцария. И доста по-голямо, обиколката му е 80 км. Намирам се в квартал Гунтен. Градската част се намира в долната част на езерото, където се излива чрез река Аре, а навсякъде по склоновете се намират малки селца, които са квартали и част от града. Тун е живописно швейцарско градче, което със средновековен облик съхранило е романтиката на алпийското население. Градчето се намира на една ръка разстояние от всички природни богатства в тази част на Швейцария. Заобиколено е от върховете Нисен, Штокхорн и четирихилядниците, които за съжаление не мога да ви покажа в момента, защото има облаци, но това са Юнгфрау, Мьонх и Айгер. На 30 км от Тун се намира известният ски курорт Венген, а в съседство на Тун е известният град Интерлакен, който функционира като курортен комплект над 300 години. Дали пеша, дали с лодка в езерото, или с кораб, дали с влакче по стръмните клонове, дали с лифт или с велосипед. Пред очите се разкриват уникално красиви гледки. Представям ви моят задочен репортаж от Гръбто и една малка част от нещата, които са ме впечатлили. Schönen Tag! Schönen Tag!